Здравейте, колеги музиканти, оркестри, фенове, колеги начинаещи, любители и фенове. Здравей, колега. И така, продължаваме с следващата част от хорцето, което е в семинор. Тук, в тази част, няма да се налага да използваме pitch bender-а. Тук ще се налага повече да използваме орнаментите групето 1, групето 2 и с повечето с тази пръстовка. Като тук интересното е, че ще смесим, за да прозвучи малко по-модерно, така ще смесим и арпеджита, които наподобяват хармонията, т.е. акорда. По този начин. И малко ще е сложно, предполагам, но така раньше, когато се упражняват дадените елементи, нали, комбинации от орнаменти, арпежи и така нататък, всичко може да се получи. Просто търпение, повторение и винаги бавно и спокойно. Та, какво представлява тази част? Ето, за какво става въпрос и какво имам предвид. Да, изсвирял съм го така, нали? Сравнително бързичко, защото няма смисъл, нали, да протакваме толкова много време. Просто за демонстрирам, да покажа, че наистина има така доста често използване на орнаменти, но и, както забелязахте, арпежиране, които, нали, подчертават акордите, нали? Хармонията. Така. И наистина по-добре, така и по-модерно звучи. Та, какво правя всъщност аз тук сега? Първо, подчертаваме сол мажора. Нали, от последната част беше... Нали? И тук го свързваме така. Сега. Тоест без арпежите, как ще получи? Тоест ще има често използване на двоен мордиен и така нататък и няма да е същото. А когато имаме вече двоен мордиен, ще се налага да използваме пича, за да звучи, нали, малко по-така слято, по-професионално. Иначе не е много професионално по този начин, нали? Честото използване на двоен мордиен за такъв тип стил стражански хора е по-често се използва това плъзгане, това орнаментиране с пичбендера, с плъзгане с глисандо, за да прозвучи, нали, по-естествено и по-хубаво. Както, нали, кавалджиите сте завлязали и гадоларите. Забележете ги, те когато използват орнаментите, използват много често това орнаментиране с пичбендера просто и затова звучат много по-добре, отколкото клавишните инструменти като акордеона. Особено когато трябва да се изсвири нещо бавно на маса, трапезно, нали? Забележете акордеона, колкото и, нали, да е добър акордеон и така нататък, колкото и орнаменти да използва и така нататък, когато дойде един духов инструмент или като лари така, просто ще изсвирят само... Виж. И край. И просто искам да
да подчертая, че ще се открояват. И наистина ще прозвучат много по-добре. Докато акордиона, клавишния инструмент, той е хубав инструмент, нали? Добре звучи, но няма тази богата възможност, както имат духовите инструменти. Разбирате ли? И струните също. Като гадулката и цигулката. Няма тази възможност за плъзгането, за пича. Може да изсвири, да, орнаментите, но няма да се получат както толкова меко и нежно и по-слято, както при тези инструменти, които имат възможност. Така, да не изпадаме повече подробности. Сега, тази чаш, кой имаш? След това. Няма смисъл да ти казвам какви са орнаменти, аз така не ще го изсвирвам бавно, ще забележиш. Орнаменти, както казах, тук са групето 2, по-често използване с тази пръстовка, ти така не ще видиш. Просто целта ти е да видиш тоновите. Ето. Нали? Групето 2. И с мелизъм 1. Ето. Това е като арпеж от сол мажор. След това, кое имаш? Групето едно вече с мортен. И мелизаме едно. И това ще се повтаря просто. Само че от различни тони. След това. Пак. Първо смесваме с групето 2 с мелизаме едно. След това групето едно с мортен и мелизаме едно. Нали? Това е като цяло орнаментирането. Пръстовката просто е наблюдава, почти една и съща, но сменяме тоновете. Ето. След това. Отново. До тук. Отново, нали, този елемент, само че от други тонове, просто моделираме. Слизаме надолу. Виж. Тук вече подчертаваме до мажора, нали? До тук подчертаваме сол мажора, виж. Това. И сега вече, нали, до тук се сол мажора, сега до мажора подчертаваме. Виж ли? След като стигнем, нарочно с цел съм стигнал с втория пръст на дото, защото тук вече трябва да свиря морден. Само че с три пръстовата, втори, трети и първи. Виж ли? Тоест задържам и свирвам орнамента морден. Нали, с три пръстовата. Не прекъсвам дото. И трябва да слуша така, виж. Тук трябва да се изсвири групето 2 от мито. След групето 2 от мито. Виж как го изсвирам. Нали, вместо да го изсвиря само така, с тези пръсти. Накрая, вместо да сложа трети, ще сложа първи, виж. Защото ми трябва след това, тези пръсти ми трябва тука. Всичко е логика, не? Та, изсвирвам по този начин групето 2 тука. Тоест, след като изсвиря, нали, трети, втори, трети, ние редия сме. След това четвъртия ми пива на фато и накрая мито с първи пръст. Виждаш ли? И от сито пресечен. Та до тука. След пресечене нашето мелизаме едно. Виждаш ли? Тука се. Кой имаш тука? Морден сме ли за мен, но... И от сол само морден.
И в Фарес влизаме едно. Та. Нали? До тук. Сега. И сега. Кой имаш? Просто пресечен на лад. И празни тонове, нали? И сега. От лад имаш смесване. Тук репетът нас смързян. Само че с тези праси трябва и срещу това всичко. И сега. Тука просто трябва да изпириш бързо. Първо милизаме едно. С трети, четвърти и първи. Поклато. И от това да я съм орден. Става просто. И след това групете едно. Виж. Нали? След това имаш групето едно смурден вече, смесването. Виж. Значи. Трябва да се получи така, виж. Така. Димек, поехме до така. И накрая. Отново, вълничко. Кой използваме? Орнамента крупето 200 ли за едно. Нали? От ми. А от трето ли за едно. И това също се повтаря, само че от други тонове. Нали? Простоката си и същата, виж. Така. И сега. Виждаш ли? Трети и четвърти използвам, нали? И орнамента. Мордян. Смрисам едно. Само че така го изфирам. Виждаш ли? Втори на фадия са. И накрая ла. И. Изфирам. Милизам две от до дия са и от фадия са. Виждаш ли? Виждаш ли как прехвърлям първия? Нарето. После свирам милизам две на фадия са. И на сол прехвърлям първия факт. Нали? До тука. И след това започваме пак. Също. Това същото се. Това се остава също. И сега накрая, просто разликата е. Това трябва да се научи. Нали? Края. Края е. Нали, това се остава морден с плюсове едно, само че не как го изфирам. Втори ми се паря на фадия са. Кой ми? Ла и с тази простока и съм пресечен от мито. Виж. И веднага го свързвам с мирзаме едно от мито, след пресечение. Виж. Това се получи така, виждаш ли? На кой ме накрая? Морден със мризаме едно от трето. И едно си. И той е земек.
Първият път, когато трябва да го повториш, се получава така. Нали? Когато трябва да го повториш. А вторият път, когато трябва да го завършиш. Нали? Това е като чао. От тази част, колеги и колега. Ами, това е. Пожелавам всичко най-хубаво и нови срещи в следващите видеороци и видеоклипове.